Здравейте хора, вече с част от вас познаваме. Много ви до тук. Първо искам да благодаря за поканата и за това. Това се ли е 10 години в нашата среда, ми си знаете, че си е самоотвержено. Окей, си аз какво да кажа за себе си, освен че казвам Тодор, не знам какво да ви споделя. Повече се чувствам панкар, колкото артист, но няма че не сега ще ви прочета едни работи на бързо и така. И ще ходим за Волк Пърнес с хората. Шуйка. Да. Това трябва да са някакви... Може би тия текстове образуват някакъв цикъл, но един текст за встъпление вместо встъпление, за да се ориентирате в кредото. Човек без природа е съдник. Човек без съдба е природа. А онзи невежа духа ни се свежда сам слово. Ето ми, дете, че мургав съм и като си изчервеня да ми лечи. Паримсест, това е работно заглавие. Калинка стъпва върху зар, изчезва. Бръмбърът търкаляш пръстен. С нощта озрява свят под свят, отдавна. И далеч не винаги се връща, сега и тук. Медете ще ви падне мъртвата кожа. Там, хайдушко. Между образа и светлината дишането придобива възраст. Горло. Портрет на девойка на фона на времето. Това средновековно дълго заглавие. Вихрят се снежинки черешови, цветове топят се по косите и както си ухания разменя, прозя се и се приземи. Пред огледалото видя се да слага рамка. Следното, пак работно заглавие е Гоя, защото ти като художник познаваш Ерколоса. Да. Аз след аз, гигант, облегнат на брега над нас. Гледам към земята през пролуките в нощта от носталгия по форми. Някакво въпрос е, извинявай сега, защото тук вече се образува, може би, фен клуб и така нататък. Първо, опитвал ли се да издаваш сам или с друг или някъде, или с някого? Издавал ли си направо? Не съм издавал, имам няколко публикации, които по-добре да ги няма. Още работя върху своя почерк и тези текстове, примерно, които ви прочетох, най-вероятно до година, както мисля, че всяка година си правя поредно почистване на тетрадките. Най-вероятно ще са by the way. Ама, сега, значи, проблемът е, че когато влиза за първи път ги чува човек, той има желанието малко да помедитира на тях, защото те са медитативни текстове и не е честно някакси да изчезнат. Да, на мен първата ми идея, понеже по никакъв начин искам да ги чета текстовете, ми беше да направя някакви произволни рамки и да ги сложа много като изложба. Ами защо не ги оставиш както си ги написал, да ги сложим някъде? Идеята беше хората да си ги чат, за да има, понеже както най-вероятно забелязахте, темата е време или нашата представа за това нещо. Всеки в своя темпо ритъм да си ги прочете. Ми, добре, ако искаш остави ги някъде, за може всеки да си ги чете. Както искаш.
Но аз ти благодаря, благодаря. Аз съм за да ги публикуваш, защото примерно аз съм колекционер на хубава литература и всичко, което ми харесва, музика, литература, искам да го притежавам, за да мога да, после да мога да си го чета пак, да си го гледам, да си го слушам. Така преследвам музики и поезии. Добре, ще бъдат първия си живота и ще просто издание от 1937. Добре, още веднъж аплодисменти за този Стоян. Благодаря.